А що е пред вратата, бе, брат? А, шит, бягай! Бягай! Проблем това как се избяга? Това е много гадно, брат, аз не знам. Нещо се бъгна. Заклещил се на това. Да, то тук трудно да минава от такова, някакъв път се гличва. А защо по дяволите отворих вратата или? Да, това не трябва да го прави това по принцип. То сега няма за мен, че? Защото е букук. Айде. Е, така ще го бия с количката да му е тъпо. Давай. Да, Ясно. да. Гледай колко тъпо се стъгна майка му мръсна. Да. То защото пък е високо и не мога да мине. Не! Прилива се! Няма да мине, а? Даже количката взе. Кой сте? Бой, бой. Не! Още ме намира, бе! А, с вентилатор ли ще омъчиш? Проблема ли остана жив? Да. Да. Добре, че взе количката. Браво! Кой падна долу ли, бе? С цялата количка? Да, бе. Да. Сега какво парите? Йок. Йок. Е, бати йока. То сериозно ли падна с парите вътре, бе? Мале, това не знаех, че е възможно. Е, тук на статуя от началото и тя гледа. Верно, статуята. Обаче Аз трябва- икона, да. Трябва много да го екзекютнем. Ето. Оф. Аз съм по принцип много некадърен. Нищо. Хваща я, минай на заря, аз ще нагидвам. Хваща е така. Ай. На ляво, твое ляво, твое ляво, твое ляво. Ляво, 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 ляво. Давай. Назад само. Така. Стоп. Надясно, стоп, стоп, стоп. Дясно, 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 дясно. Не, мишката! Геройчето! Не, падаш, падаш, падаш! Ах. Ах. Майка му деба! Бро, аз паднах по точно начин.